най-големия плюс, който можах да взема от Росен Димитров е това да не се предам никога. Това ме научи на това да не се предам никога. Независимо какъв си, може да си по-красив, може да си по-натрениран, може да си най-якия, ама аз никога няма да се предам. Това са негови думи, че ги запомна винаги. Това ме е научил, да не се предам.